Институт Либера и Сдружение Ларго организираха заключителна ритъм сесия и дискусионен форум по проект. Той бе представен пред кюстендилски ученици и преподаватели. В голямата зала на читалище Брастово в Кюстендил бяха представени резултатите от проекта «Терапевтичната сила на ритъма срещу училищното насилие и агресия в големи, средни и малки населени с ромски общностни места в област Кюстендил». Директорът на Институт Либера Мартин Иванов определи резултатите от проекта, касаещи намаляването на агресията сред учениците в училищата, като изключително добри. Господин Иванов, финализирахте току-що проекта с Сдружение Ларго по един супер атрактивен начин. Доволни ли сте от свършената работа? Изключително доволни. Вие не можете да си представите за мен какво удоволствие е това. Имайки предвид, че аз съм от този град и съм го напуснал много отдавна, описал съм един голям кръг по целия свят и да се върна след толкова много години и да дам на децата едно такова забавно, полезно и свежо нещо. Резултатите са изключително добри. Да кажа, всъщност, че ние работихме върху редуцирането на агресията и детското насилие в училище с идеята за намаляване на депресията, ако има такава. Сега резултатите не мога да ги цитирам дословно, но те са много голями във всичките училища, които участваха в проекта. А резултатите са? Резултатите са намаляване на агресията и депресията, но аз в момента не мога да ви кажа като процентно отношение, защото психоложката се занимава чисто и просто с психологически термини за това колко точно са спаднали нивата на агресия и депресия, защото ние в началото на проекта направихме входни замервания, тестове специализирани и след това в края на проекта, след като свършиха тези 10 сесии за всяко едно училище в продължение на една година, направихме изходни психологически тестове. И благодарение на тези тестове има занижение на нивата на агресия и депресия в голяма степен. Като говорим за депресия, говорим по-скоро за юношите, защото там е по-изразена идеята за различни неща, които ги притесняват в света около нас. По-малките още не са податливи на този проблем. Трябва да споменем, че това е за първи път се случва в нашия регион да ползваме такъв метод на терапия, именно барабанна терапия. И за една година ние показахме резултатите, които са намаляване на агресията вътре в учебното заведение, както и намаляване на депресии, на депресивните състояния на децата. И според мен трябва да започнем да надграждаме и с други подходи. Вие видяхте на тази сесия, която беше показана, сесия публична, сесия, която беше направена барабанна. Каква е формата за работа, как децата 40 минути им е привлечено вниманието и всички участват активно и пълноценно. Изключително настроение се създава. Да. И това е другото, което може да кажем, защото ние трябва да признаем, че в някои от учебните заведения имаме сериозен проблем с отпадането на децата, с задържането им, с агресията, която проявяват. И това са методи, работещи методи. Тук е възможността и да благодаря на господин Мартин Иванов за неговата прекрасна експертиза за това той как работи, как привлича децата, как задържа вниманието им и какъв е подходът му, нали? Виждате как следват неговия ритъм и това за нас е изключително важно и ние този метод със сигурност ще продължиме да го използваме и за напред, съчетани с други подходи и методи, разбира се, за задържане децата в училище, превенция на отпадането и продължаването им в образованието им в по-горен курс на обучение, както и в гимназиална степен. След това, дай Боже, и да имаме кадри, за да ги записваме в висше учебно заведение. Това е нашата мисия, това е нашия цел, това е един от механизмите, от способите, които ние ще ползваме в нашата работа. Барабанната ритъм сесия, в която се включиха над 30 ученици от кюстендилските училища, бе пък проведена пред присъстващите граждани в голямата зала на читалище Брастово и изпълнена от учениците с голям ентусиазъм и настроение под ръководството на кюстендилския перкусионист Мартин Иванов.
Ритъм терапията е един клон от музикалната терапия и тя се развива много стремглаво през последните 10 години. Днес на завършването на този проект аз споменах, че за мен е чест и гордост да мога тук в България, в един такъв малък град като Кюстендил, да поставим основите на един такъв революционен метод, който дори и в момента в световен мащаб набира скорост. А ритъм терапията е с основа на това, че всичко около нас и в нас е ритъм. Начинът, по който говорим, смеем се, топти нашето сърце, нашето поведение, нашите емоции са свързани с ритъма, нашите постъпки, това дали имаме възможност да разбираме хората около нас, да комуникираме с тях, са форма на ритъм. Това дали успяваме да станем на време сутрин за училище и за работа, отидеме на време или закъсняваме, или пък спазваме обещанията си като срещи, ангажименти. Всичко е форма на ритъм. И в този случай, това, което се случва, е, че чрез музикалните инструменти и езика, изразните средства на ритъма, ние имаме възможност да работим с децата под формата на забавление и на подсъзнателно ниво да се случват някакви позитивни промени. Именно в това, което казах, активно слушане, комуникация, синхрон, баланс, дисциплина, изчакване наред. Вижте, точно в това се крие таинството на идеята за ритъма. Защото всеки един от нас има закодиран в него ритъм, защото ние сме ритъм. 9 месеца в утробите на майките си, ние сме били подложени на постоянния ритъм на нейното сърце. Това, което се случва в момента, е техниката, с която аз се спомагам, като така наречения дръм, фасилитатор, ръководител, където мога да поведа групата в една посока. Иначе всеки един от нас има ритъма в него. Аз това, което правя в сесията, ги обединявам, давам им посока, ръководя груповата динамика и улеснявам процеса да се случват различни интересни, забавни неща. Вие сте в постоянен контакт с децата от ромската общност. Каква е вашата оценка през тази една година? Как се промени тяхната психология на базата на проведените барабанни сесии? Първо, аз съм участвал в няколко барабанни сесии лично с децата. Искам да кажа, че наистина променя се настроението и се повишава мотивацията за учебното присъствие, което за нас е изключително важно. В дните, които ние правихме барабанните сесии, децата винаги присъстваха. Те знаеха в кой ден и винаги идваха на училище. Нали, това е за нас ясен индикатор, сигнал, че това нещо работи. Плюс това да кажа, че в основно училище Иван Вазов открихме няколко таланта, деца, които се започнаха да свират, родителите им купиха дарбуки и са започнали и професионално да се занимават с това. Ние просто открихме, че това иска да правят децата. Нали, съчетано с другото, ние винаги казахме, че ако посещават редовно училище, винаги може да им помогнем и да участват в сесиите и това наистина дава резултат. Много често аз, когато нареждам кръга с инструменти и чакам да дойдат хората, наблюдавам всеки един как пристъпва към инструмента. Някои от тях са по-страхливи, по-се плашат, по-срамежливи, други пък много уверено отиват в процеса. За въпроса за срамежливите, това е една много хубава такава среда, защитена среда. Защото в тази игра, в тази сесия, ние не ги караме да свират соло, т.е. да рецитират стихотворение, седнали, качили се на стол, а те са част от една звукова палитра. Т.е. могат да покажат тяхната си уникалност, без някой да ги посочва, без да ги кара на сила. И съм забелязал, че именно тези срамежливи деца, обикновено на тях някой ми казвал, че са музикални инвалиди, че няма чувство за ритъм. Или пък, когато са почнали музикални уроци, някой ми казва, че за нищо не стават. И те са втели в тях някакъв страх. Но когато попаднат в една такава сесия, барерите се пречупват и те се отпускат и в един момент виждат, че и те могат. Обикновено такива деца понякога не искат да си тръгнат от сесиите. Винаги съм казвал и пак се повтарям, че ритъма докосва нещо вътре дълбоко в нас. А ние всички се раждаме добри, весели, щастливи. В нашия по-нататъчен път в живота ние се пречупваме и се променяме. Ставаме такива, каквито
Не сме. Благодарение на нашите капризи, материалистични желания да постигнем едно или друго нещо, ние се самозабравяме. И ето го ритъмът. Ритъмът по формата на позитивна енергия, под формата на закачка, на веселие, отново ни докосва и ни връща. Там в този момент, в който сме истински по-добри и по-щастливи. Дори за момент, но в крайна сметка това е ситуация, в която ти се научаваш. Разбираш, след тази сесия се чувствах по този начин. И търсиш това усещане. То може да се случи и по друга форма, като физически упражнения, духовни практики или други полезни занимания. Приключването на проекта «Терапевтичната сила на ритъма срещу училищното насилие и агресия в големи, средни и малки населени с ромски общностни места в област Кюстендил» е само стъпка в правилната посока в работата с децата от ромските общности, като в близко бъдеще ще продължат подобни инициативи, допълни председателят на Сдружение Ларго Сашо Ковачев. Според мен, като извънкласна форма, задължително трябва да има такива методи за работа с децата, защото те откриват много. Чухте психолога, който е специалист по проекта, какво каза за депресивните състояния на децата. В тинейджерска възраст се проявява това, ако не е агресия навън, нали, то се проявява и навътре към даден ученик и това после формира характер и остава за цял живот. Значи, така че това е изключително важно за тинейджерите да се работи с такива форми, за да може да им се помага да продолеят тези състояния. Въпреки че за даден период ще прекъснат веселите сбирки и провеждането на ритъм, терапевтични сесии с кюстендилските ученици, реализацията на проекта всъщност се явява едно ново начало. Начало, което ще задълбочи отношението към проблемите на децата и тяхното решаване. Категоричен бе директорът на Институт Либера Мартин Иванов. Днес закрихме. И сме много щастливи, но същевременно и сме тъжни. Защото поне за сега трябва да прекъснем тези щастливи и весели срещи. Но гледаме на това, този край като ново начало. Това означава, че ние ще надграждаме. Кюстендил ни е много на душата и на сърцето. Искаме да присъстваме тук в училищната атмосфера, сред децата, сред юношите, защо не сред възрастните хора, нали? И да работим с тях. И това в крайна сметка е свързано пак с нашите партньори, които са Ларго. Ще търсиме възможности да работим по проекти, така че да даваме възможност все повече деца и по-възрастни хора да се докосват до това, което правим и да ги радваме. Сега ние с Институт Либера ще планираме да изпробваме пилотно и други методи. И това е сугестопедията, ученето през игра. И това сме го говорили с Мартин Иванов и това е нещо ново, което ние ще пробваме като подход, как играйки ние да научаваме задачите, които ни предстоят за децата. Ритъм послание е слушайте се в ритъма на вашето сърце. Това е първият инструмент, музикален инструмент. Без него всичко друго е немислимо. Когато някой път се чувствате много тъжен, умислен или много напрегнат, поемете дълбоко въздух, затворете очи, издишайте и се опитайте да чуете метрономът, който отмерва темпото и ритъма на нашия живот. Нашето сърце. И след това се опитайте с другата ръка, дясната ръка, с лявата поставете на сърцето, с дясната, да можете да се синхронизирате с този ритъм. Ако не го чувате, просто си представете как бие вашето сърце. Направете го това за 5 минути и ви гарантирам, че ще се чувствате по-добре. А и може би всеки от нас да се опита от време на време да бъде дете. Точно така. Всички ние сме деца, но го забравяме.